Сега издаваме две тайни. Аз и Мария обичаме много шоколад. Ядем и ядем и нищо не ни се отразява. Защо ли обаче е така? Може би защото вито ядем диетичен шоколад. Много хора искат да ядат любимите си изкушения и да не трупат килограми. Как може да се случи това обаче? Има ли диетичен шоколад и възможно ли е да не се ограничаваме? Ще ни каже сега Димитър Стойчев, който е създател на диетичен шоколад и експерт по здравословно и фитнес хранене. Здравей, Митко, много ни е драго, че сте при нас. Много се радвам, благодаря ви. Разказвай сега, може ли действително да не се ограничаваме, да си хапваме от всичко, но да бъдем и във форма? Абсолютно, и това е главната цел, да запазим един балансиран начин на живот. Ние трябва да включим абсолютно всички макронутриенти, не трябва да се лишаваме от нищо, просто да ограничим в по-ограничени количества да бъде и с по-качествени продукти, естествено. Аз бързам, виждам бурканчето до теб, той е с шоколад, обаче той е диетичен. Да. Какво е по-различен този шоколад? На вкус различава ли се? На цвят, да, сега виждам, че е същия. Ами като цяло на цвят, да, същия е, заради какаото. Той е по-тъмен шоколада и има много голяма разлика от традиционния шоколад. Първото, което е като основна разлика, че е на половината на калориите. Може ли аз да го погледна, докато ти ни разказваш, за да види има като мирис, дали има? Мога ли да го отворя? Сега, отваря, няма да мога. Се. Ще можеш, той ще помогне. Да, естествено, трябва някоя по-силна ръка. Давай, Митко. За да опитаме. Да видим как. О, много хубаво. Идеята е, че той де-факто е на половината на калориите на нормалния шоколад. А именно това го прави диетичен. Защото много продукти има на пазара, които са просто без захар, но това по никакъв начин не означава, че са диетични. Защото реално, когато имаме по-високи нива на мазнини в съдържанието, съответно шоколада си остава над 500 калории и ние дали приемаме захар или приемаме калориите от нещо друго, няма никакво значение, реално ние няма да отслабнем. Заради това трудното в случая беше да създам шоколад, който е реално много по-малко от тези калории. И това смея да твърдя, че за момента е единственият продукт в световен мащаб, който е с такава калорична стойност. И ние сега да попитаме, нискокалоричната храна може ли да бъде вкусна? Определено, да. Просто трябва да бъде приготвена по, така, как да кажа, един по-специфичен начин. Просто като се заменят определени продукти с други продукти. Има обезмаслени продукти, продукти, които са без захар, нали, и съответно, нали, количествата, пак казвам, нали. Другото, което е, имам доста по-високи нива на белтъчини в този продукт, защото спрямо определените, повечето, не определени, дори повечето шоколади, те имат много малко протеин в тях. Сега, ти ли си бъркаш този шоколад, ти ли го правиш? И другото нещо много важно, той може ли да се използва и да го ядат диабетици? Не, имам цех, те се занимават хора там, специалисти с това нещо, като рецептата е моя. Може да се консумира от диабетици, да. Това беше една от главните цели, защото все пак в днешно време имаме една, така смея да твърдя, пандемия от хора с инсулинова резистентност и диабет тип 2 и така нататък, нали. Как стигна до рецептата? Правиш шоколад, опитваш го, проверяваш много го? Много интересно стигнах до рецептата, като трябваше да правя рецепти за едната книга и съответно едната рецепта не ми се получи, тя беше рецепта за едни бомбони и съответно тези бомбони се превърнаха в един меко твърд шоколад, който началото беше твърд, честно казано, шоколада, но доста трудно се темперира и се оформя. И съответно реших да бъде течен шоколад, който да е в бурканче, защото има чисто по-визуално по-хубав вид. На закуска може ли да си хапваме? Може на закуска, него? Обяд, вечеря, следобед на закуска, на каквото поискаш. Ех, просто. Че хубаво. Кажи сега за книгите, понеже каза, ето показвам една от книгите. Те са две вече, имаш две. Без лишения, 30 нискокалорийни рецепти. Така, значи първата книга беше преди година и половина някъде. И съответно имаше така доста голям интерес за нея. И през това време, общо взето, аз продължавах да правя рецепти, да ги публикувам в профилите си. Хората ги харесваха доста, доста имаше интерес към тях. И заради това реших да отделя някаква част от тях и съответно да направя нови, които да
бъдат втората книга. Реално. Много хубаво са описани, само да подчертаем на нашите зрители, защото виждаме стъпка 1, 2, 3, по, възможно най-лесно за приготвяне. Идеята, да, идеята е да може да бъдат приготвени от абсолютно всеки един човек. Нали, не да, няма недостъпни продукти. Да. Не съм някакъв шеф-готвач, който да показва някакви изискани ястия и така нататък. Идеята е да може да си приготвя всеки един човек храната в рамките на 15-20 минути за деня. А не е ли много трудно непрекъснато да следим сега калориите в храната си? Ми не е по никакъв начин трудно. Трудно е първата една седмица, докато видим кое колко е. И горе-долу там нататък ние може да само с поглед да ги виждаме нещата. Не е необходимо да смятаме и така нататък. Нали? Нещата са доста простички в същина. Просто трябва да го правиме и в течение на работата, в рамките на 3-4 до 5 пъти, когато го сметнеш едно нещо, то ти става ясно. Вече става и навик и виждаме. Абсолютно, да. С момента, когато погледна една порция, веднага мога да кажа какви са калориите, колко белтъчини има, колко въглехидрати и така. Абсолютен професионалист. Ами да, смисъл, то е елементарно. Нали? Просто трябва да опит малко. И на това уча и клиентите си, нали, смисъл да не се ограничават от определена храна, а просто да, когато е погледна, да знаят колко са консумирали за деня, какво могат да изконсумират до края на деня, какво количество белтъчини им е необходимо да приемат и така нататък. Другото полезно, виждаме, че се е разделено закуски. Основни ястия, десерти, ламинути. Ето, бухтички с моцарела, сандвичи с белтъци и мус от черен боб. Как ги раждат? Най-търсените неща. Так, аз на най-хубавото ще оцеляме съвсем случайно. Най-търсените неща на хората са, нали, които отслабват хляба, сладкото, газираните напитки. Това са нещата, които те търсят и те им липсват. Нали, сега не може на един човек, който е по-пълен и е свикнал да яде банички от баничарницата и да му каже, че трябва да яде пирешко филе и краставици, че от слава и той ще има удоволен. Ако чета правилно, десерт. Да. Аз заради това съм направил нискокалорична баница, заради това има шоколад, който да консумира. Заради това има всяка една от рецептите е насочена към хората, това, което искат да консумират. Нали, мен ми стана ясно, нали, те какво искат през годините работа. Чакай просто... да отворя на 44. Брауни с кола видях. Да. Значи ти развенчаваш митовете за това, че хем сладко и газирано, нищо няма да се лишавам. Ядем си и... Той е три пъти по-ниско калорично. Нико, аз да питам всичките ли рецепти, които си написал тук си ги и кои си ги опитал ти самия? О, опитал съм ги по десетки пъти, не само, че съм ги опитал. Аз съм изхвърлил много голяма част от опитите. Значи, доста но все пак сме стигнали до успешните опити, за да имаме две книги. Да, смисъл, просто това е всеки ден. Какво споделят хората като резултати, хората, които се докосват до твоите рецепти, които започват да следват такъв режим? 99% са окей с това и са много щастливи, че намират много по-лесен и адекватен начин да отслабват и да се чувстват добре. Доколко на хората им трябва наистина някой да им каже, ето тук съм ви дал рецепти, да си сготвите бързо, всеки бърза, нямам време, къде да готвя сега едни паржоли, риби, да стоя над печката, нямам време, връщам се от работа и утре пак съм на работа. В момента е толкова лесно да си приготвиш храна, колкото не е било никога до сега. Има машини като ерфраери, има почти готова храна навън. Значи, единственото нещо, което имаш да направиш и в книгите го има, да смесиш три продукта и да ги опечеш. Или съответно да ги смесиш и дори даже да не ги опечеш, които са суровите, примерно. Реално няма по-лесно от това. Като споменахме преди малко резултатите на хората, с които ти работиш, с какво най-много се затрудняват те? В приготвянето на храната или следването на този режим, тази последователност? По-скоро в настройката и майндсета на човек, който е свикнал да се храни по един начин, да премине на друг начин, докато му се обясни всъщност, нали, как се отразява това на него. Колко време му трябва на един човек обикновено средно да се адаптира към новия около си режим? Месец. Около месец. Около месец, за да може... Той се адаптира много бързо, но въпросът е когато го възприеме де-факто какво е правил със себе си през това време и как се чувства от новия си начин на хранене. Защото това е абсолютна промяна на цялата ти физика, настройка, мислене дори. Нали, всяко едно нещо от живота ти се променя. Фокуса. Всеки един момент на съществуването. Всеки аспект, да. Абсолютно. Яденето е едно от неизвестните в уравнението, но все пак и спорта и фитнеса също са важни. Нали? Така, не може само да ядем ниско калорийни, но да стоим пред компютъра. Нали? Така. Ние пак ще отслабнем по този начин, но просто няма да изглеждаме по този начин, по който очакваме. Сега ти кога влезе Митко в залата и аз съм се записал, че имаш състезания в Атланта, Будапеща и Лондон. Нали? Така, да. С гърба си. Награди. Да.
така да. Че не е само участие. Ами доста отдавна. Аз реално преди 12 или 13 години започнах да работя това нещо. Преди 16 или 17 години съм започнал да се занимавам с фитнес като цяло. Състезанията ми бяха 2016 година. Като тогава, така, даже мисля, че имах 3 за година. Не, едно имах за 2016 и 2 имах 2017. Тогава ми бяха състезанията. Но аз не се радвах толкова много на това аз да постигна много добри резултати, защото аз спортувам цял живот. За мен не е нещо особено. Но изключително много се радвам, когато постигна резултати със свои клиенти. Заради това реших да се съсредоточа работата си в това. Как да помагам на другите хора да постигат резултати, не е толкова на себе си. Аз просто се поддържам години. А сега за начинаещи хора, които се допитват до теб и казват, искаме сега да започнем да тренираме. По колко пъти е добре да започнат да тренират и как да започнат много и да изграждат този хранителен човек. Режим? Много зависи от самия човек, но повече от 3 до 4 пъти мисля, че няма как да се възстанови. То може да има много голямо желание да тренира всеки ден, но въпросът е да има и възстановяване, защото малко процесът е балансиран. Нали, във всеки един аспект има баланс, както и в храната, така и в тренировките. Нали, повече не означава по-добре и обратното. Не трябва да се пресилват в самото начало и да си казват задължително по няколко пъти да в залата. Те реално и да се пресилят, няма да имат по-добър резултат, а дори по-лош ще имат. Ето това е много няма важно да могат за да тях. Няма да могат да се възстановят и съответно е безмислено. Един човек, който начинаеш, дори елементарни неща ще му донесат успех. Нали? В смисъл, за какво трябва да отиде да тренира 5 пъти? Защото си представят, че колкото по-бързо са в залата и тренират, толкова по-бързо ще дойдат резултатите. Не, има си технологично време за тези неща. Нали? Точно това е идеята на самото постоянство. Нали? Не да се концентрираш в краткия период от време да дадеш максимума, а да го направиш като твой навик, както ставаш сутрин, примерно, и си миеш зъбите. Това е хигиена. Спорта е просто една хигиена, която ти да си поддържаш тялото в здравословно състояние. Това е, нищо повече. Това го правиш с години, не мислиш за 2 месеца ли ще се случи, за 3 месеца ли ще се случи. Нали? Все пак ние като си мием зъбите не си казваме, о, до края на месеца ще се стане доста по-белен. Нали? Смисъл, те не го следваш това нещо, ти така просто се поддържаш. Кое е по-сложно, някой по-пълен да отслабне или някой слаб да качи маса? По-пълен да отслабне. Е по-сложно. Защо? Ами защото слабия, за да качи мускулна маса, чисто физиологически е по-трудно да качиш мускулна маса. И кое е по-сложно? Да накараш този, който много обича да яде, да спре да яде и този, който не яде, пък да почне да яде. Сега ще обясня. Значи физиологично е по-трудно да качиш мускулна маса, много по-трудно, отколкото да свалиш килограми. Така, но въпросът е, че при повечето хора не е проблема физиологическото им състояние, а психологическото. Тоест да накараш един по-пълен човек да спре да консумира нездравословна храна и да влезе и да тренира е много по-трудно, отколкото да накараш един човек, който е видимо активен. Нали? Слабият човек е активен човек. Нали? Той няма никакъв проблем с това да спортува. Съответно, той ще влезе в залата и ще спортува, което ще доведе до повишаване на апетита му. Той ще започне да консумира повече храна. Ти ще го насочиш по правилния начин да, нали, да се храни и съответно при него резултатите ще дойдат много по-лесно и много по-бързо. Докато при един човек, той, който е по-пълен съответно, той му е необходимо доста повече време да поработиш с психиката на този човек, за да може да стигнеш до резултати. Колко грешно е това, че всичко искаме да стане сега и веднага. За един месец да качим 10 кг, за един месец да свалим 10 кг. Много е грешно. В смисъл, няма и как да кажа. И тебе да казват, ами Митко, искам тук за един месец да вляза в фитнес, във форма или сега е февруари, за юни месец за плажа да съм в топ форма. Ами те виждат, нали, горе-долу как се случват нещата, но въпреки това, ако се хранят по този начин, по който сме направили самия режим, като тренират по толкова пъти, по колкото им е дадено и съответно си спазват, нали, елементарните неща, които са им заставени, те при тях резултатите идват много бързо. Дори те не очакват колко бързо ще им се случат. Да, не става за месец-два, но за 5-6 месеца имам, така да кажа, колко брутални трансформации. Колко важна е ролята на треньора, на мотивацията, която хората получават от треньора? Не го казвам като човек, който се занимава с това нещо. Казвам, че е изключително важна, защото един човек, който работи с треньор, той има ангажимент към него, малко или много. Едно е ние да отидем в залата, да работиме с човек и да знаем, че той ни чака и че
ни е задало някакви конкретни цели, а съвсем друго е да отидем, когато ни е окей, когато се чувстваме добре, сега ще сме уморени от работа, после ще имаме децата, сега така. Нали, смисъл, малко нещата тогава са неангажиращи. Но когато работиш с човек, когато той ти показва, нали, какви резултати имаш, мониторинга е от изключително голямо значение. Аз съм забелязал, че моите клиенти супер много се палят по това, примерно, когато видят след месец-два какви резултати имат. Те до тогава не знаят, но когато видят сантиметрите, когато видят, нали, снимките, първи, втори, трети месец, тогава, това е вече, мотивацията. Тогава вече много голяма мотивацията. Дори има много хора, които казват, аз не знам как съм стоял в такова състояние. Ами как ние... до сега сме пропускали. Да. А ние вече имаме мотивация за палачинки, имаме шоколада, сега трябва да търся аз рецептата за палачинки, къде си е сложил Мите. Много благодаря за този разговор и за полезното, че има хубав диетичен шоколад.